Жребия, паден с черногорски отбор, отбор от държава, която играе футбол, с силен национален отбор. Респект и уважение към този отбор, сега ще го проучим. За мен е важно нашия отбор да е подготвен и ще бъде подготвен за първия матч. А БТВ? Господин Миров, доста нови попълнения вече на отборът на Левски. Колко работа имат да свършите при положение, че има толкова много нови играчи? Трябва наново така да се изгражда отбор, стил, всичко. Много работа има, работиме и трябва да сме готови. Аз нямам как да се оправдам. Да, изисква време това е, но трябва да бъдем готови за всеки, още на 29-ти за първия матч. И със всеки матч отборът да израства. Нова телевизия. Реално въпросът ми е допълнение към предишния, на фона на това, че има нови футболисти и реално все още няма изграден отбор. Смятате ли, че ще имате необходимото време, тъй като първият матч е доста близо? Това е факт като дата, като матч, така че трябва да бъдем готови. БНР. Приключихте ли с селекцията, господин Митов, и ще търсите ли заместник на напусналия днес Божидар Краев? Не сме приключили, отворен процес е, да, ще търсиме. Дай. Възможно ли Левски се раздели с Боравия, който си информация, че има оферта за него и това голям ли удар ще бъде за вас? Няма нищо за сега, което да коментирам за Боравия. BTV? Това е голямата разлика, която искате да виждате в Левски този сезон, в сравнение с това, което игра отбора, както вие заставате начало през миналия сезон, в кои аспекти на играта? Във всеки един аспект на играта искам да виждам корена промяна. Нужно и искам да видя отбор, който аз моите идеи ги имам с моите колеги и този отбор да с времето съм сигурен, че ще се получи, ще показва тази игра. Катрин. Господин Митов, доколко се променя този 3-годишен план, на който обявихте, след като се разделите с един от най-перспективни си в лицето на Божидар? Специално за него накрая му беше предложен договор. Най-лошото е, че не искам да обвинявам никой, но от миналото ръководство предишни години, накрая в договора му изтича декември месец. След 10 дена Краев можеше да подпише договор, с който си иска отбор. И Левски не можеше да го спре, нямаше да получи никаква трансферна сума. Така че решихме, че и желанието на играча беше да отиде в друг клуб. При това положение Левски малко беше принуден да се раздели. Нищо не можехме да направим. Желанието на футболиста, имал съм доста разговори последните дни с него, той искаше промяна. Ако имаше договор за още година и половина-две, съвсем друго щеше да бъде. Господин Митов, ако не е тайна, ще ви позволите ли от ръководството да инвестирате част от парите, които ще вземате от края за нови футболисти или пак ще търсите свободни? Търсим играч, който да подхожда на нашия отбор. Няма да взимаме футболист на кило, както се казва, да го заменяме само. Играч, който ще дигне нивото на отбор. Да, нямам проблеми от страна на ръководството. Дали са ми карт бланш? Бенете. Господин Митов, споменахте договора на Краев, че не е бил много измислен, може би. Каква ли е причината да подписвате по-дълги договори с него? Нормално е, особено юноша на клуба на 19 години, да има по-дългосрочен договор. Това във всички държави го има, преподписват с по 3 години още. Да, съжалявам за Краев. Но нищо не може да направим. Това не трябва да се допуска. Господин Митов, доколко е предимство това, че сте домакини в първия матч с Слотиеска и доколко ще се отрази затворения сектор? Предпочитам всички сектори да са пълни. Това подкрепата на публиката е много важна, но аз съм сигурен, че другите два сектора са напълнати. За домакинство и гости според мен няма значение. Дарик. Господин Митов, какво е положението с Панайотов?
Така подсказват ни, че добре се представя на тренировки. Да. Не, той е подписан договор днес. Подписа преди около час. Просто изчаквахме документи там от Полша с постоянен клуб да се раз... формални неща. А BTV? Доколко е реално Левски да се бори тази година за титлата и за купата, колко това е цел и във вашата глава, защото тази цел беше афиширана? Първата ни цел е да изградим отбор и ръководството на отбора, целта винаги Левски се боря за титла и купа, минимума е класиране в Лига Европа. Но най-важното е да изградим един нов отбор и вие знаете, 9-10 човека напуснах отбор, имаме 7-8 нови. Нормално е да търса изграждането на отбор. Първата задача. Не искам да обещавам неща, които преди това трябва да се направи нещо много важно. А най-важното е да имаш отбор. Като имаш силен отбор изграден, естествено Левски се бори само за титла винаги всичките години. БНР. На какви позиции, господин Митов, продължава да търсите футболисти и до кога ще ги търсите, след като след две седмици имате вече официален матч? За всяка една линия. А срок, който сте си поставили? Не искам да взимам футболисти, само и само да взема да покажа, че съм взел футболист. Футболист искам да е тук, по мое желание, и футболист, който отговаря на отбора на Левски. Дарик. Господин Митов, и Черна гора и Хърватия са бивши югославски републики. Бихте ли се посъветвал с Любко Петрович, който игра срещу Хайдук Сплит, Бигин и София, ако си спомням 3-0, след това Хикс? И бихте ли направили така, че разнованието не са на допълно цен? Естествено. Аз и преди като беше Любко Петрович тренер на Левски, доста съм разговарял с него, добри отношения съм. От всеки един ще търси информация, особено Любко Петрович, доказан специалист, уважаван от мен, няма проблеми. Така, три. Господин Митов, влиза ли Ямаду Сакона в плановете ви или ще му търсите нов жена? Ще му търсим на фавор. Не влизах в моите плана. Тема спорта. Каква е ситуацията с Симон Сандберг? Ще се разчита ли на него? Ми в момента е контузия. Имате ли притеснение от краткия срок на подготовка да се получат контузии? Въобще сега в момента, към този момент, всички ли са здрави, тренират допълнително? Да, всички са здрави. Има един удар буш в коляното, но мисля, че няма да има проблем. Притеснения нямам, понеже се прави всичко възможно и целият ми щаб е на ниво. И ще направим всичко възможно да се допусна, да няма контузии. Говоря за травми, които мускулни, иначе в игра знаете, че всичко може да стане.